Учениците на практическото земеделско училище Образцов Чифлик край Русе прекарват летната си ваканция в практически занятия сред озрелите български жита. Моторната жатварка и сноповръзвачка е отличен помощник на човека и замества труда на няколко десетки жатвари. Но възпитаникът на земеделското училище трябва да знае да жъне и със сърце. Сега е сезонът и на коситбата. Окосената трева се оставя да изсъхне, събира се и след това се пласка. Друга група курсисти полагат грижи около посадените картофи. За да дадат добра родитба, картофите трябва да се прекопаят няколко пъти, така както и нивата трябва веднага след жътва да се изоре, за да се подобри качеството на почвата.